перифразирам думите на един велик дух, който казва, че човек и добре да живее умирено, съграденото от него остава. Този хан е прапрадяд на големия градител на Велики Преслав, цар Симеон Велики, който прави истинско чудо за времето си, като на мястото на една малка военна крепост и дворец, създава столицата, предназначена за християнска България, която тогава се пенничи по блясък и престиж на перлата на християнството в Константинопол. Тази инициатива показва огромната отговорност, която има поколението, която имаме всички ние, да опазим завещаното от предците ни. Вярвам, че Велики Преслав е много повече от това, което виждаме. Вярвам, че той тепърва ще привлича още повече любители на миналото и на историята ни от близко и далеч. За който ще бъдат разходвани тези средства. Благодаря.